Full sonus. Krstička, ajde. Ama kriminal. Ne. Няма как да откриш. Окей. Бригада нов дом, снимка! Снимайте, да. Маги. Не ги. Умря. Why start my enchant? Е, тука. Mods, settings, performance. Дай перформанс къде? No. Do mods overlay Yeah. and show enchantment glint. Show what? Enchantment glint. Сино. Why you laugh, fucking Bulgarians? Ще направим това. It's not funny, it's Не not мога. funny. guys. Комбо. Дай, докъде. Pero mi Franco. Ok, come Franco. Tú me partiste corazón. Don't, do you know this song? nigga. Come here. Franco, shadow play this, please. Franco, shadow play. No. My. Oh my god, bro, there's no way. Bro, shut the fuck up, bitch ass nigga. Nigga, you just quick shot. It's random, bro. Somebody please clip that. Just throw some. Bro, you're not a streamer, somebody clip that. Майка ти ще ва мъртve, смачкам педерас. Good boy. Хайде. Що го изтрива? А той Дарко. Ма не го това, няма го качват им в то утре ще ме майка. Мога го пращам толкова пак. Ако тебе. Мога, че майка ти ще ва мъртve, смачкам педерас. Ей, бе, глупака на думи глата. Все едно на него говоря, брат. Виж къде е барда. Майко. Дай. Направо ще фърля сета аз. Дай. Майко. Дали? Дарке, яла е тук долу чувак. Wow, man. I'm lagging, come down. I'm lagging. Oh. Yeah, I'm lagging. I don't know. Аз ти скочиха, нали ще спа? Защо не ми проработиш, ебаняри? Брато. Добре. Ще спутна ултимейт, може би Стефане, не му внимавай. Да, ултимейт. Dame el caso. Michael.
Come on, gang. Check Timmy Beard I combo see. side. Can you swing? Nice. Bak mu се че просто баннаха. За кома баннаха, бе? Направо такава банираха всички. За кома баннаха, бе? Чай го снимам това. За какво ни За банаха? кома баннаха, бе? Чай го снимам това. Аз го снимам, ама за кома ни баннаха, бе? За кома ни баннаха? То все пак. Те може да ти брат. Те се свършва I say right foot creep, walking with that heater. Не мога да игра с Право тази си го бана, да са тук. Ей, го мна смачкан, дай ни пускам аз сега. Да? Нали ти гледам споделен екран, че ще пускаш? Какво? Само на ибица, педерас. 5 минути. Стига пускай. Да ти Дарка вика, че сте били омя 2 в 10 преди. 2 в 9 беше. Да ни казаха страни да мълчи, докато ми говорят глава. Не, брат, не си правим така, че лесно да чуем извънаха. Тук са! Огрете си стратия човек. Има... Лиса! Той слона си, бе. Да, брат, просто. А, тя има още 2 слонески в нея. Аз сега веднага, сега ще го драсна. Хубаво, давайте първи. Go, I'm gonna book. Nice, bro. Yeah, you're the god, bro. The god digger, bro. You're the god digger. Нюк. Не, брат, защо правилно? Не знаех, че го обърнеш. You got strength, I don't have energy. Нека ти ще бъгзаш. Yeah. Брат, какво прави това? Hey, mining. No, I'm not having this. Америка вика по-добре. Умрях. Брат, вие сте бити дефа на майка ви села. Холни джамбу доскочила е педерас. 5 пота съм, 5 пота. Мога, не те ви. Идват. Пусти го преди Лемис, пусти го. Еле, Стефан, тук да? Майко ми. Това е кой равно. Майката е Дарк. Маране, Оня 25-32. 53 сърца имам Team Potted, ти имаш 4. 13 са, не са 4. А Enemy Potted? Няма значение. Как няма значение, бе? Палава си ти, мортела върти, яките мастики тука. Да, то го бавам да скоро, дай да го духам майка, ще е от наркоман. Ай, да го духаш чай, бан. Няма танбан. Не го бавя, стига. Супер, не го бавя. Oh, il a cru ça avait drop. Oh, il est trop fort, comme tu l'as bien, il est trop fort. Parlez sur le board, faites un move sur le board. Nice. Voilà. Switch back in archer. Пърна. Абе, в игра само чакай да свърша, бе! Йоу! Ей, майко ти че бе! Майко. Проби, мога да спаси стър, проби. Чадай да коста. Аз иди, проби. Майко! Оу!